Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мен Юрий и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, света все повече е на тема мирна конференция. Има информация, че днеска, 17 февруари 25 година, Лавров и Ушаков са заминали за Елрият. Утре ще започнат преговорите с американската страна. Сега, много се говори, много се спекулира за тези преговори. Истината е, че по принцип като цяло основните неща, за които Русия ще настоява, едва ли ще бъдат променени. Сега, за територии и за такива неща ще влезем в детайли. Аз вчера успях малко да вметна, че руснаците със сигурност може би могат да направят един лек териториален реверанс в няколко територии при добра воля от страна на Америка. Но всичко това най-вероятно ще става по време на преговорният процес. Виждате, преговорните процеси са се засилили и никой вече не се съмнява, че започват да течат този тип преговори. Само единствено изостанала Европа живее в някакъв свой собствен свят, в който те продължават да си мислят, че някой ги приема. И най-интересното нещо, което на сериозно става. Просто, че някой ги приема на сериозно. И най-интересното нещо, което днес мога така да кажа и което наистина ми е много забавно в българските медии, които сложно са да кажем масови медии, тези, които не разбират от нищо, тези, които взимат заплати за да ви дезинформират. Много съм се смял днес, когато казват едва ли не, че голямата работа във Франция поспешно се събират и така нататък. И така нататък. Истината, скъпи приятели, че хубавото е, че България там я няма. В общи линии бих коментирал така. Държавите, които ще загубят конфликта, се събраха днеска в Париж. Тоест, това е Парижкият форум е загубилите конфликта. Това е в общи линии и нищо друго. Спомняте си преди много време, когато бяха започнали броженията по бутане на съветският паметник на съветската армия в София, още тогава бях изказал една такава теория, че Америка и Русия ще се разберат, но след това историята за този конфликт ще я напише и Русия, след като се е разбрала с Америка. И руснаците ще определят правилата, кой е загубил и кой не е загубил. Така че много близко ще дойде момента, в което много от действията на лилаво-розовите привърженици на облачната нереалност и фантазиори ще бъдат оценени, аз съм абсолютно убеден, като опит за неонацизъм и неофашизъм. И хубавото в цялата тази ситуация, че България не е на този срамен форум в Франция, защото това е форума, в който държавите, които осъзнават, че те са от загубелата страна, от страната на булката, да го кажем по-мекичко, ще трябва да се измъкват пред голямата руска мечка. Между другото, винаги съм се чудил, когато кажем голямата руска мечка, руснаците не действат като мечка. Руснаците никога не воюват като мечка. Руснаците воюват така, както воюва така наречения амурски или уссурийски тигър. Те просто стигат до достатъчно време и внимание. Мечката, когато атакува, тя е агресивна и те са наистина много жестоки в агресията си мечките. Руснаците не са такива. Руснаците, виждате, дълго време могат да търпят и да чакат момента, в който просто тигърът настига жертвата, хапи я за гърлото и целта му каква е? Просто да я задуши. Бавно, спокойно, с благодарение на голямата си мощ и голямата си маса, която има, просто придушва жертвата и дотам. И в момента ние наблюдаваме точно това. Руснаците не воюват като мечка. Нали? В смисъл, няма чак толкова шум, викове, крясъци и така нататък. Те просто умиротворяват жертвата си бавно и безвъзвратно. Това, което се случва с жертвата, тя просто е жертва. Това е, нищо повече. И това виждаме днеска с Европа. Европейския съюз са се събрали, за да обсъдат как ще капитулират, така да кажа. Изключително жалка картинка. Аз никога не съм хранил големи смисъл, как да кажа. Още неуважението ми към Европейския съюз датира това от един личен мой спомен. На времето, когато бях младеж,
опитахме се да идем до Западна Германия и отношението на западногерманците към нас тогава, като едва ли не някакви последни хора, тогава насвалих от влака, сложиха на земя на пилона в един дъждовен есенен ден. Изобщо много лошо отношение към хората от Източна Европа тогава показваха те. Те си го заслужиха точно това. За мен никога не е съществувал Европейски съюз като Европейски съюз. Тоест имало си го Европейски съюз, те казвам, че го е нямало, но за мен си съществува Европа и държави в Европа. Това е. Аз така мисля, че е редно и Европейския съюз така не можаха да го осъществят като идеята, която имаха Кол и Митеран, примерно да кажем, защото там беше романтичният процес на Европейския съюз. И после някакви хора дойдоха от някъде и превзеха тази идея и създаваха бюрокрация и, как да кажа, направо либерал фашизъм, либерал анархизъм, изобщо някакъв стил на управление, който граничи с най-голямата лудост и човеко отричане. Аз толкова, може би, близко до човеко-ненавистна теория, само че тук философията, която изповядва в Европейския съюз, не е човеко-ненавистна, е човеко-отричаща. Нали? Те не те накарват да мразиш другия, те ни карат да отричаме най-нормални човешки неща, да отричаме религиите си, да отричаме половете си, да отричаме всичко това нещо. И това е изобщо абсолютно кощунство и за мен това нещо трябва да му дойде края. И този край го наблюдаваме в Париж. И аз се радвам, че нашата държава не е там, няма свои представители или може и да има някакви представители, но поне до Деви мисля, че нямаше представители, тъй като ние не сме към тези, които загубиха този конфликт. Загубиха го именно държавите, които подклаждаха през цялото време на военните действия в Украйна. И още повече подклаждаха ненавист към свободата на словото. За мен това беше изключително репресивният орган, който се опитваха държавите да наложат над хора, които имат друг тип мислене, които имат друга гледна точка и всички тези медии, които ви ги четях, това са хора, които са писали тези статии, деца казва, с сърце, не с пресвито сърце, защото са се притеснявали да не ги махнат. Но виждате, на Запад това беше голяма политика, така че както и да е, разбрахте ма, загубилите са в Париж, ние не сме там, което е добре, според мен. Иначе, какво е отношението към Европейския съюз? Вчера се сетих за този клип и го пуснах на скъпите зрители в Телеграма, аз ще ви го пусна и на вас. Ето го, какво е отношението на Европейския съюз? Срещата на Ердоган заедно с този Жан Мишел и виждате, Урсула фон дер Лайен се е натропала заедно с тях. Виждате, за нея няма стол. Те си седнаха като пичове, а за нея няма стол. Сега, тези от вас, които са в канала, чуват недоволства. Нали, в момента, в който те сядат, вижда се, че тя виси правичка. Ето я, оп, така, няма столче за нея. Оп, Ердоган, ето и тук, оп, тя, ами аз къде, оп, айде, чук гюзел, айде. И Ханъм там отстрани да бъде някъде си отстрани. Тоест, виждате преговорния процес. Ердоган показа, че не приема персоната Урсула фон дер Лайен като някакъв гражданин. Не като някакъв гражданин, като някакво политическо лице. Също го показаха и китайците, когато пратиха да си пътува с втора класа с самолет. Ако си спомняте, тя се натреси с Олаф Шолц, ли беше, с кой беше? Макрон ли беше, и те качиха на самолета, обратно за Европа. Идеята каква е? Идеята, че дори тя не е бизнес класа и дори това е Европа. Европа вече не може да си плати бизнес класата, камо ли по първа класа. Европа е просто иконом класа. Точка по въпроса. Чартери и иконом класа. Това е. Чартери, иконом, така класа, какви бяха тези лоу-кост политици. Това е Европа. Ние няма какво да се сърдим. Докараха си го европейците сами. Разрушиха Източна Европа, за да могат да благоденстват в кавичките. Само се замислете какво им костваше на Европейския съюз. Всичкият този износ на капитали, който те го направиха на скъде ли не, да го направят в Източна Европа. Какво им костваше на Европейския съюз да остават мощностите в Източна Европа, енергийните мощности и източноевропейците да произвеждахме за западноевропейците. Какво им костваше? Нищо. Лакомията,
безучливостта и недълновидността. Това им коства. И в момента те получават това, което заслужават. И още един пример, който е много очеваден. Източна Европа по доходи и по изобщо като Източна Европа. Източна Германия все още не може да се интегрира в Западна Германия. А все още Западна Германия, богатата германска държава, както се казваше, ФРГ, все още не може да интегрира източните си провинции и ги дели. Това какво показва? Това показва едно единствено нещо, че за тези хора в главите няма правилна интеграция. И точно за това нещо показва провалът на модела Европейски съюз. И той, хайде, може и да не рухне, но той ще мине през един тип преобразяване. И в момента купуващите фабрика в Париж, които на 9 септември ще си купуват фабрика, те го нямат това като поговорка, тези купуващи си фабрика на 9 септември също така трябва да бъдат сменени. Това е. Надявам се катаклизмите да започнат от хубавите катаклизми в правилна посока, да започнат от немските избори. Надявам се там да ни изкочи някакво Франкенщайн правителство, които всички да са срещу един. Но хубавото тогава е, че всички ще се осветлят, че всички, които се борят уж сега така, ще се осветлят и на немците ще стане още по-ясно, че тези другите са безпринципни и че заплахата е една единствена. В общи линии това, което исках да кажа като въвеждащо слово, малко дълго стана, за което се извинявам. Надявам се да сте се забавлявали с снимката на госпожа, с кадрите с госпожа фон дер Лайнен. И така, влизаме в картата на бойните действия и започваме с ситуацията по фронтовите участъци. Виждате, с днешна дата излезе това обяснение, в което аз много пъти ви казвах, че за мен е това, което беше показано и все още не е реалността, но днеска вече имаме видео потвърждение на това как руските части наистина си контролират цялата тази от фронтовата линия. Още повече, че Черкаска също е в руски контрол, така че това, което можем да кажем е, че линията на съприкосновение е по язовира и около язовирната стена. Нещо ето такова е линията на съприкосновение. Оттам отиваме набързо в другата част на фронта. Виждате, след като затвориха външната част на фланга, руснаците с днешна дата успяха да си приберат още голяма част от територията. Сега това, което излезе като информация, днеска има над 20 на удара в тази цялата част на дронове от руската армия. Което какво означава? Което означава, че руснаците са започнали яко да унищожават тиловата част на ВСУ, която е разположена тук. Дали ще станем свидетели на нахлуване в Сумска област? Напълно е възможно. Все пак тази 155-та бригада и тази 810-та бригада, които ги разбиха и които не съществуват, все пак тези бригади си вършат работата и виждате бавно и планомерно придушват своята опонент и ще ги поставят в много тежка ситуация. Но това, което може да се каже е, че руските пилоти на дронове, ето това поле го зачистват в момента, разрушават. Било то логистика, било то, ето ще направим един дрон, така като дронове и хиксове, било то логистика, било то складове, било то без значение в това нещо, на тези позиции изключително усилено работят руските дрони. Много е интересно и нещо друго. Ето тук има едно населено място. Момент само да зум на картата. Ето тук има едно Юнакиевка. Изключително много техника е изгубила ВСУ в тази част от населения пункт и то в ето този участък. Само да го нарисуваме. Тук е така минава пътя. Ето в този участък е изгубила изключително много техника. Това означава какво? Че най-вероятно руските дроноводи, така да кажем, минават ниско над нивите с оптиковлакна и влизат в самото населено място и изпадкват много техника. Истина за ВСУ започват тепърва да стават много тежко в Курска област. Като цяло за Курска област ще се говори още дълго време. Защо? Защото тук ще има много тежки последствия за украинската армия. Аз съм абсолютно убеден, тъй като те, виждате, вече започват да отслабват и нищо не могат да свършат като
като каквото и да е. Харковска област, вече говорим за Харковска област, Купянско направление. Виждате, руските части отново с подем. Между другото, в момента, в който правя предаването, се говори, че руснаците са направили много стабилен плац и в ето тази лесополоса. Между другото, лесополосата е изключително голяма и изключително удобна, така че нищо чудно руснаците да си създадат един изключително хубав плац. Пак казвам, това са изключително важни места. Защо? Защото в тези огромни гористи местности на един по-късен етап руските части ще могат да си крият и танкове, и бойни машини, и много армия ще могат да окупават и да крият. Така че тепърва ще ги гледаме всички тези интересни места и ще видим как всичко това нещо в един момент ще се разгърне. Хубавото на цялата тази операция е, че зад гърба на руската армия има ето тази огромна гора, която се вижда само в момента, вземем неутралния жълт цвят. Ето този изключително хубав огромен горски масив и тук руснаците могат да крият изключително големи групировки, с които да могат да ги прехвърлят от другата страна на реката и да правят именно този успешен щурм. Като цяло това е информацията, която имаме от това място. Руснаците бавно и планомерно увеличават плаца в Харковска област. Пак казвам, този плац е напълно способен да рухне и голяма част от целият този плац да си мине под контрол на руснаците. Аз не мисля, че весело могат да предоставят нещо сериозно. Може би ще се мисли за минимални жертви. От друга страна, част яр, виждате тук днеска към този момент са започнали щурмовите действия към ето този горски масив, който е в тази част от фронтовата линия и руснаците ще се опитат най-вероятно да се закрепат, за да могат от тук да започнат обходните действия и да освободят част от този си фланг, който е тук. Наблюдаваме така да кажем, затишие, за да видим притихнало сърце, така да кажем, за да видим успяването на тази маневра. Изключително за мен ще е изключително важно, ако руснаците успеят да вземат ето целият този плац, който е в горски масиви и най-вероятно целта от тук, взимане на този горски масив, да си влезат в фланг и от тук по гората, за да може всичко това нещо да се разпръсне. И когато се разпръсне, ще започне вървенето в посока Торец най-вероятно, или ще видим, ще е интересно. Но като цяло, окей, тук приключваме. Отиваме надолу по картата на бойните действия. Затишие на източния фланг, затишие няма затишие, бият се доста сериозно, опитват се едните и другите в момента. Руснаците се опитват да увеличат контрола в тази точка, украинците се опитват в тази точка да намалят контрола на руските части. Очакваме с нетърпение утре или сряда, за да видим апдейти. От тук върват наистина доста сериозни сражения. Като цяло руснаците се опитват да вземат този външен пръстен и да отделят малко разстоянието от Покровск. В северния фланг, така да се каже, днеска руснаците са направили нещо изключително интересно. Унищожили са главния мост, който е ето тук. Виждате го над реката. Ето този мост е унищожен и с това нещо се намаля възможността на Украйна да прави бърза и хубава логистика. Най-вероятно тук руснаците ще приемат тактиката, която имаха преди. Ще унищожат тиловите райони и после бавно и полека ще придушат останалите формирования от тяхната страна на бойното поле. Защо не го направиха по-рано, го направиха сега? Може би не са очаквали весело да вкарат толкова много голяма армия в тази посока. Но от друга страна пък може и да са вярвали и да са ги оставили, за да могат да унищожат максимално бързо големите, мощните им групировки. Сега става тук някаква карамбола. Тук, че си става карамбола и тук става някаква карамбола. Чакам да видя в момента да излезе потвърждение колко от ето този плац е взет от руската страна. Но като цяло най-вероятно ще видим придвижване в тази линия. И отиваме на следващото тежко място за украинската армия. Буквално малко преди да влеза,
дойде информацията, че руснаците са зачистили безвъзвратно целият този джоб и са взели под контрол селото Уакли и ето така вече е линията на фронт. Тоест, виждате с цялата тази, всичко това нещо, което е тук, в източната част на плаца, вече е взето. По-интересното е, че към този момент линията на бойно съприкосновение е по реката. Тук вече е по реката. Тоест, ето това е линията на бойното съприкосновение и това е сива зона. Тоест, ето това място, което тук е отбелязано като контрол на ВСУ, е в сивата зона и явно, може би, съвсем скоро ще започнат бойни действия. Сега, кое е характерно за него? Характерното за него е, че виждате, че е гориста местност, че е открита местност и за руснаците ще е малко трудно да се придвижват, тъй като може би някъде около километър е през доста оголен терен. Сега има си своите, как да кажа, руснаците си имат своите силни страни, може би ще започнат по някакъв обход или бавно и планомерно. Но като цяло, виждате цялото това нещо, не съм го мерил колко квадрата е, но цялото ето това нещо в момента минава под контрола на руската армия и оставя като едно голямо срамно петно за ВСУ в този район. Буквално Корахово, град крепост, който бяха направили, наистина, в смисъл, града не беше много, малко прихвалено да кажа град крепост, но самите ВСУ много обясняваха преди години колко добра крепост е и колко трудно се взима. Но, виждате, далеч не е толкова голяма крепост, колкото беше Красногоровка. Ако си спомняте, колко повече време отне на руснаците да преминат през Красногоровка. Така че ситуацията вече е доста тежка за украинската армия на цялото това направление. Оттам идваме в Велика Новоселка. Тук, скъпи приятели, сега украинците дават една информация, руснаците дават друга, но това, което се вижда е, че руснаците се опитват да обходят по фланговете. Ето този микрорайон, ще да кажа. Ето тези укреп райони. Украинците успяха от тази горната страна, успяха да се организират и да посрещнат руските формирования и да ни им позволят да го направят това за сега, казвам, за сега. Но има място за маневриране. Да видим какво ще се случи. Тук вече може руснаците да търсят друг подход. Да кажем, примерно, нека да видим как точно ще се съединят нещата. Тук наистина има съвсем различно действие. А защо не да видим и една изненадваща маневра, която да удари в гръб и този опит на плац. Всичко ще зависи от другият терен, който в момента се натиска. Но като цяло, виждате, руските части правят нещо, което са много добри, а именно по фланговете да обградат украинските формирования и вътре да ги оставят в буквален вакуум. Както обичам да казвам, щит и меч. Тактиката щит и меч руснаците владеят перфектно на този момент и унищожават абсолютно всички. Сега има една друга малка подробност. Тази карта, скъпи приятели, F12, F11. Това е карта на бойните действия от друга карта. Всичко това нещо, скъпи приятели, са събития, свързани в месец февруари. И естествено, че аз само показвам защо. Защото вижте колко много събития има в месец февруари. Гледайте. Удари, видеопотвърждения, докъде са стигнали войски, съобщения, бомбови удари в тил, и виждате, само като погледнете тази карта, сами може да видите колко сега, примерно тук, ако вземем, че на определени места с предимство с сините кръгчета, то като цяло, ако тръгнем и гледаме, виждате, че тук предимството са на червените, тук тотално е предимството и господството на червените. Вървим по бойната линия и няма другаде място, където сините да имат превъзходство. Виждате ли? Събития, свързани с бойните действия. Тоест, тотално се личи господството на руската армия по цялата линия на сблъсък. Единственото място, където можем да кажем, че са 50 на 50 или
че ВСУ имат предимство, някакво предимство, то това е в Курското направление. Така че ето ги нещата, които се виждат Ето ги тук ударите с дронове. Само че ето го юнивка, докато са рефрешни, просто е много тежка да направена така картата. Но ето го, това са кадрите от удари с дронове на руските дронове в това място. Ами в общи линии, хайде да бягам от тази карта, че тя е доста тежичка. Не знам какво, може и да се е провалил звука. Но в общи линии, това беше, скъпи приятели, от картите на бойните действия. Виждате, затова и не ползвам тази тежката карта. Сега, скъпи приятели, тук ще ви помоля. Първо искам да благодаря на всички тези от вас, които се записват и стават абонати на този ми канал. Изключително много съм благодарен и изключително много съм радостен. След това искам да благодаря на абонатите си в Patreon, които без тяхна помощ нямаше да станат някои от нещата, като например субтитрирането на клиповете в Telegram каналите и свалянето и така нататък. Изключително благодаря. Сега искам да кажа специално за абонатите на Patreon, без другите да се сърдат, специално за тях в знак на благодарност съм намислил да направим едно нещо, може би в рамките до края на този месец. Само ще си избистря посоката, в която трябва да се върви и живи и здрави ще го направим. Така че специално само за тях няма да бъде видеоматериал, ще бъде малка изненада, която съм подготвил за абонатите в Patreon, които са ми. Така че ще го съобща тук естествено и ще го съобща отделно в Patreon. Така че това нещо ще го направя в знак на благодарност естествено. Така че ако искате да станете част от екипа на време напред, има няколко прости неща. Харесвайте видеоклиповете, коментирате ги, разпространявате ги и се абонирате за YouTube. Второто нещо е абонирате се за Telegram канала. Третото нещо в описанието отдолу ще намерите линкове както за Telegram, така и за Patreon. Всеки от вас, който стане дарител или абонат, т.е. абонат на Patreon канала ми, той става дарител и с неговото собствено даряне. За мен той става част от моя екип, защото вие с вашето скромно или нескромно с това дарение позволявате на канала да може да прави по-добра информация, която да можем да даваме на нашите приятели, които са от общността. Така че благодаря от сърце още веднъж. И така, нека обаче да започнем с малките новинки от днешния ден, които изключително много са свързани с мирният процес. И започваме естествено с първата малка новинка, която съм подбрал за вас. Само момент. И така, влизаме в тях. Започваме с Reuters. Публикуван е списъка с въпроси на САЩ към страните от Европейския съюз в контекста на уреждането на войната между Русия и Украйна. От какво се нуждаят САЩ, за да гарантират сигурността на Украйна в краткосрочен и дългосрочен план? Кои държави от Европейския съюз са готови да изпратят свои военни сили в Украйна като част от мирното уреждане на конфликта? Кои други държави може да се съгласят да изпратят свои войски в Украйна? За какво трябва да бъдат подготвени САЩ и техните съюзници в случай на атака срещу войски, разположени в Украйна? Как могат да бъдат засилени санкциите срещу Русия и контролът върху тяхното прилагане? Какви допълнителни мерки, така, доставки на оръжие, оборудване, поддръжка и т.н. може да предприеме Европейския съюз, за да засили позициите на Украйна по време на преговори. Виждате, прави се Америка иска да види кой на какво е готов, за да знае на какво разчита. И ако европейците не са готови на нищо от това, дядо Дони спокойно ще им каже: пичове, аз ви питах, вие нищо не отговорихте, това са моите условия. Ако искате нещо друго, действайте сами.
администрацията на Тръмп иска прекратяване на огъня на Украйна до Велик ден, т.е. по Велик ден. Това се казва в Bloomberg. В началото на годината западните медии обсъдиха план, предложен от Тръмп, който предвижда прекратяване на огъня по Велик ден на 20 април. Вестника смята, че темпото на преговорите в Риад, планирано в близко бъдеще, може да се окаже твърде амбициозно и вероятно нереалистично в настоящия момент. В същото време европейските политици се противопоставиха на президента на САЩ и работят върху формирането на друг голям пакет от помощи на Украйна, докато Тръмп настоява за бързо прекратяване на конфликта. Самите планове за увеличаване на разходите на Украйна ще бъдат оповестени едва след изборите в Германия, за да се избегне ескалацията на дебат преди вод. Тоест, вижте какво казват немците. Ние, за да избегнем ескалацията, ами защо не влезете? Защо партиите, ето сега това, което се случваше и в България, излезте и кажете явно, ние ще дадем 200 милиарда, 100 милиарда, 50 милиарда, там изберете си някаква цифра на Украйна. Да видим избирателите ви какво ще кажат. Защото вие по този начин сега в Германия, аз съм сигурен, че никой не чете този вестник, в Германия се плюят, всички плюят АДФ, защото ги е страх от тях, че набира скорост и в следващия момент обаче се готвят да помагат на Украйна. Затова са губещите страни. Те ще си загубят още повече доверието в избирателите, аз съм сигурен. Защото тези неприятни информации, които се случват след изборите, нито един избирател не ги прощава. Следващата новина от The Economist, между другото, днес ще го цитираме майче доста е The Economist. Войната в Украйна към своят логичен край. Казва, объркали сме. Това не е The Economist, това е The Economist, но не това трябваше да говорим. Така. Къде изчезна снимката на The Economist? Няма. Ето е, извинявам се много. Ето е статията на The Economist и така. Днешен интерес. Извинявам се отново. Войната на Украйна към своя логичен край. Изданието съобщава, че въпреки фактите, че военните действия на Украйна все още продължават, конфликтът на практика е приключил без участието на Киев. Разбира се, Тръмп все още не е говорил директно за това, но с мислите и действията си американците направиха така, че войната да не може да продължи. Още повече, че изданието директно съобщава, че руснаците са победили Украйна. Следователно, Москва победи НАТО. Тоест, това, което искам да кажа, само за тези, които не са го разбрали и на любителите на лилаво-розовите димни фантазии и сънища. Само да кажа, National Interest е издание, което е близко до външно министерство, Държавния департамент на американците. Много голяма част от анализаторите там правят свои поръчкови статии, за да могат да формират външно мнение, именно в това издание. И така, те съобщават, че Русия е спечелила. Представителите на администрацията на Тръмп дадоха да се разбере, че вече обсъждат възможност за прекратяване на конфликта в Украйна без участието на самата Украйна, тъй като не смятат страната за независим обект. Готови са да се седнат на масата с Русия сами. В резултат на това, предполага автора, Украйна може да загуби до 20% от територията си, което ще спре по-нататъчното разширяване на НАТО, тъй като повече страни биха възприели краят на украинския конфликт като победа за Москва и повече не биха искали да рискуват да тръгнат на изток. Тоест, това, което виждаме и това, което казваме е, че поради своите меки ръце, които имат феновете на розово-лилавите, те не можаха да победят в Украйна и виждате нещо, което е абсолютно беше ясно, те ще си го приемат напълно нормално. Тоест, за лилаво-розовата общност можем да кажем само едно, че те ще забравят, някакси ще забравят тези 100 и няколко хиляди квадратни километра. Една България от Украйна просто ще събравят, че съществува. Те ще кажат, ето ние победихме, къде изчезна тази територия, какво стана, защо? И развивайте, все едно, че го няма. Това ми харесва на мен.
че розовите от страх и от слабост няма да могат да си вземат територията, която им съществува. Така, която е била под... ще я забравя, така се каже. Хайде. След това отиваме, че САЩ предлагат включване на войски от Бразилия и Китай в мироопазващия контингент в случай на прекратяване на огъня в Украина. The Economist. Вашингтон смята, че мирът ще бъде по-силен, ако на демаркационната линия няма само западни войски. Вице-президентът Вайс каза, че чисто европейски сили би било по-малко ефективна при възпирането на Русия от нападения. В същото време Reuters отбелязва, че САЩ са попитали европейците кои три страни могат да участват в споразумението за гаранции за сигурност на Украина и колко войска могат да заделят, се казва в този материал. Тоест, виждате, вече ситуацията е поставена и други държави да помагат на европейците. Тоест, европейците са толкова несъстоятелни, че да дойдат и китайци и бразилци. Тръмп може да изтегне. Тоест, никой не вярва на европейците. Ето го, Ванс си го казва задочно, че европейците след Минските споразумения и това, че европейците бяха гаранти, вече никой не ги брои за сериозен фактор и че те са несъстоятелни и никой не иска да общува с тях, да ги възприема като важен фактор. Затова искат и други държави да дойдат. Да видим. Тръмп може да изтегли войските от НАТО от Балканите по искане от Балтика. По искане на Путин, казва Financial Times. Путин иска войските на НАТО да се изтеглят от цялата бивша съветска империя. Европейските служители смятат, че Тръмп вероятно ще се съгласи с изтеглянето на САЩ от Балтика. И може би по-назад, пише главният външни работи, коментар на Financial Times, Рефмън. Медиите спекулират още през януари, че Тръмп може да изтегли войските си от Източна Европа като част от споразумението с Путин. По принцип, обикновена конвенционална войска не плаши Русия, плаши ги тези ракетни установки. Говорим в нашото предаване, които са в Румъния и които са в Румъния и в Полша. Следващата малка новина, която идва, тя е от Англия. Само, че вие виждате ли, че аз си казах от Англия. Да, е от Англия. И така става въпрос за следното. Европа е само за себе си. Британският премиер изрази готовност да изпрати войски в Украина. Телеграф. Според Стармър, Лондон е готов да окаже подкрепа на Украина за гаранции на нейната сигурност, включително чрез разполагане на свои военни сили, ако е необходимо. Не казвам това лекомислено. Чувствам много дълбока отговорност, която идва с потенциалния риск за британското обслужващ персонал. Но всяка роля в гарантирането на сигурността на Украина помага да се гарантира сигурността на нашия континент и сигурността на тази страна, добави премиер. В същото време Стармър заяви, че само Съединените щати са способни да предотвратят повторна атака на Путин и са готови да предоставят гаранции за сигурност, идваща директно от Вашингтон. Белият дом обаче не иска да се ангажира с това. Припомняме, че по-рано шефът на Пентагона Хейнст заяви, че американците няма да изпратят войски в Украина и че европейските страни няма да могат да направят това под егидата на НАТО, казва той, или че няма да могат да се... Изобщо като цяло доста ги разтресиха, като се замисля къде си тръгнал да решаваш ти проблеми. Отивайте там и това е. Няма да въпази НАТО. Следващата малка новина е, че тъжна е така мракобесна новина. В класа останаха само момиченца. Тази жена, която живее в Киев, казва, че на нейна приятелка синът е 17 годишен и скоро ще навърши 18. Те живеят в Киев, но всичките му съученици вече са заминали. От класа са останали само момичета. Няма никакъв морал. Това е просто факт. Пише тази жена. Всичко това, знаете, на фона на увеличаващите се слухове за мобилизация и тежка ситуация в украинският морал. Аз наистина не мога да разбера как ще... Не мога да разбера какви ще са тези мъже от ТЦК-тата, които ги гледат, то, че не са мъже, или тези, които са командващи и така нататък, тези, които се крият по тила и които ще ходят и ще пращат млади деца, нечии деца на фронтовата линия, а те ще си натискат
хайде няма да казвам какво, кафявите гащи, да кажем така, някъде в провинциите и дълбоко ще будат децата на другите на смърт. Това за мен е абсолютно, това за мен е, ако не е тоталитарен режим, вие здраве му кажете, за мен това е абсолютен тоталитаризъм. Да обричаш деца на чужди хора, и то наистина деца 18 годишни юноши, да ги обричаш само защото тебе те е страх и ти не си човек, ти нямаш човешко вътре в себе си. Но това си е морала, това е морала. Нека да се видят всички тези, които подкрепят тази диктатура, която е в момента. Там и това безумие, което се случва. След това Вашингтон Пост, Европа обмисля да разположи между 25 и 30 хиляди войници в Украйна, но те няма да бъдат на линията на съприкосновение. Пише Вашингтон Пост. Някои бригади от силите за успокоение и възпиране от 25-30 хиляди войници са последната версия на европейските мироопазващ план. Те няма да бъдат разположени на фронтовата линия, но ще бъдат в готовност за да демонстрират сила в случай на едикво си от руската страна, руска агресия. Франция изпраща ще изпрати сили, други страни в военни планове и казва, че може да изпрати 10 000 войници, въпреки че други европейски съюзници до сега са били по-предпазливи. Предишната вечер британски премиер Стармър, казахме горе, обяви, че е готов да изпрати войска в Украйна. Франция, Великобритания, единствените ядрени държави в Европа са челните редици на тази преговори. В дискусията участват най-малко 12 държави. Полша, Холандия, Германия, страните от Северна и Балтийска Европа. Вашингтон Пост отбелязва, че има спорове между тези страни по редица позиции, но всички са съгласни, че подкрепата на САЩ ще бъде решаваща. Пентагонът вече заяви, знаете, че няма да им помогне. Виждате ли, цяла Европа се събира и гледайте сега, вижте колко е интересно НАТО. Значи, американците казват, няма да можете да задействате под егидата на НАТО, не можете да задействате, че са ви ударили, ако идете на територията на Украйна. Ами добре, Вашингтон казва, вие няма да могат да задействате. Тоест, ако ние приемем, че големия в кавички отбранителен съюз включва голямата западна общност и вие си изпратите сили, хубаво, оставате без Щатите и без Турция. Голяма работа, без Канада. Действайте! Действайте! Айде, нали сте Европа, нали сте много силни, нали сте обединени, нали сте големи. Действайте! Тоест, вие какво искате? Искате канадците, ако се добавят, ще променят ли нещо? Не. Единствено, ако се добавят турците и щатите. Тоест, реално погледнато, Европа няма достатъчно армия да направи каквото и да е. И тя, нито Турция разпознава Русия като враг и като заплаха, още повече американците също не разпознават Русия като заплаха. Така че тук остават едни щъкщи някакви неща, които искат да направят този конфликт. Но няма да им мине номера. Следващата малка новина, която идва за вас, е тази, която е свързана с ресурсите. И става въпрос за следването. Компенсационното споразумение на САЩ и Украйна е по-лошо от репарациите, наложени на Германия през Втората световна война, казва Телеграф. Включването не само контрол върху критичните минерали на страната, включване на всичко от пристанища инфраструктура до нефт и газ, както и огромни ресурсна база на страната. В него се посочва, че САЩ и Украйна трябва да създадат общ инвестиционен фонд, за да избегнат ползата от враждебни страни в конфликта. Така, САЩ взимат 50% от текущите приходи от добива на ресурси и 50% от разходите за нови лицензии от трети страни. Зеленски не е очаквал да срещне условия, които обикновено се налагат на държавите агресори, победени във война. Моля, щатите налагат на Украйна условия, които обикновено се налагат на държави агресори, победени във война. Как тълкуват американците Украйна? Хайде, те ли го казват директно? Как го тълкуват? Американците по свой си начин тълкуват, че Украйна е агресора в тази война, инициатор на конфликта и тя е победена. Някой нещо повече да има да казва. Виждате ли, Телеграф и го казва.
Затова ви казвам, че тези журналисти трябва много внимателно да пишат, когато пишат. Защото когато пишат, те не могаха да говорят това нещо открито. И сега виждате, този журналист също не може да го каже открито. Но самият начин на преговори това показва. Американците третират Украйна като държава, която е инициирала конфликта, агресия, и на всичко отгоре тя е загубила конфликта. Повече няма какво да казваме по тази тема. Ако този проект беше прият, исканията на Тръмп щяха да представляват по-голямата част от брутния вътрешен продукт от Украйна, отколкото репарациите наложени на Германия по Версайският договор. И така, извинявам се отново. Следващата малка новина, тя е изключително малка, тя идва на фона на големите новини. Саудитска Арабия смята да се възползва от ситуацията, че Америка ще присъства, ще преговаря и така нататък и да повлияе на Америка да започнат преговори с Иран по ядрената програма. Тоест, виждате, Саудитска Арабия в голямата инициатива правят една малка инициатива. Тоест, това, което го казахме преди около седмица, е, че саудитите, или може би 2 седмици, саудитите взеха функцията на Финландия и на Швейцария. Тоест делегитимизация на абсолютно всичко в европейският континент и те не са легитимни. И още една малко новинка от сферата на икономиката този път. Изключително забавна новина. Потвърждава се това, че Европа ще наказва Путин, като започне да купува много газ от него. Европа е готова да възобнови покупките на руски газ на фона на разговорите за прекратяване на война, казва Economist. Европейските страни започнаха да обсъждат връщане към руския газ, което според експерти може да съживи индустрията и да намали тежестта върху домакинствата. Според изчисленията на Goldman Sachs, краят на войната може да увеличи брутния вътрешен продукт на Европа с 0,5%. Главно поради по-евтините енергийни ресурси от Русия. Поддръжниците на тази идея смятат, че възобновяването на покупките на газ от Русия може да мотивира Путин да преговаря за мир и да спазва споразумението. Тоест, наказване на Путин чрез купуване на негова газ. Това е, което можем да кажем, изключително интересна тактика. Нека да видим как ще я осъществят европейците в своята си същност. Така че интересно ще имаме и преговори. Между другото, дядо Дони тръгна да прекръства там заливи, маливи, какво ли не. Най-вероятно може да излезе инициатива от Доналд Трамп. Черно море по принцип е залив. Нали? То не е море, да кажем, не, шегувам се, но защо пък да не го тълкуваме като залив? Така че може да бъде кръстено, дядо Дони да го кръсти руски залив. Това е идея, която дядо Дони може да вземе и да реши. Така е тръгнал да променя света, направо да си го кръсти руски залив и да ставаме за смях. В общи линии, скъпи приятели, шегичка, но за мен беше изключително интересно да бъда отново вас домакин. Сега ви пожелавам хубава, спокойна понеделнична вечер. Мир във вашите домове. Чао, лека!